Между другото, гърците тихо мълком попродадаха още 3-4 острова, без много тук да се знае. Информацията беше, че уж да се пълни хазната, защото те голяма част от островите не са частни, а са си държавни. Така аз поне последните 3-4 години, това, което съм чела, 3-4 така средно големи острови пак се продадаха. 70% ще добиете представа за самият остров. Сега, най-южната точка, и особено като минем така след Нидри, около половин час след Нидри, ще се спускаме надолу до градчето Възчето с така доста силен вятър и се използва именно за уиндсърф. Сега има един фар, който е в най-южната точка на острова. Утре сутринта ще разкажа за легендата и ако някой му е много разбито сърцето, да ми се обади предварително, ще го уреда да се качи до фара. Какво може да направи ли? Естествено, да иде в подземното царство на Хадес. Така в древността една от легендите е, че Афродит